Здравейте, аз съм Антон Енчев в това хубаво време на град Русе с чай в ръка. До мен е един много близък мой познат, който ще ви разкаже малко повече за себе си. Изи, може да се представиш на нашите зрители. Здравейте от мен, казвам се Изабела Димитрова. Собственик съм на туристическа агенция Александра Травел, повече от 17 години. На мен е много интересно, понеже ние се познаваме извън този разговор, но така в дълбочина и сме си говорили за това, с което се занимаваш ти. И напълно резонно първи въпрос е как ти дойде идеята да създадеш тази агенция, защо, от кога имаш тази страст към пътуванията, ако можеш да ни кажеш? Още от малка, от 3 годишна пътувам Първо пътувах с баба си, която организираше екскурзии на пенсионерския клуб в град Борово. И оттам може би усетих моето влечение към пътуването. И така едно хоби, една мечта се превърна в реалност, като основната ни идея е да имаме лично отношение към хората и мисля, че го постигаме. Добре, а вие като бизнес от кога функционирате? От коя година сте? От 2008 година започнахме. Така отначало баба ми показа стъпките. Как да водя група. Беше наистина много странно. Къде беше за първи път? Къде ти беше първата група? Първата група беше в Арбанаси. Тогава заведохме пенсионерския клуб на баба ми. Тя ми каза как трябва да се държа към хората, какво трябва да се обяснява, всяко внимание, всеки детайл е много важен в нашата професия. И много се радвам, че имах такъв добър учител и поех по нейния път. И вече колко години? Сега сме 2025-та, почти 17 години. 17 години, почти 20 години, бизнесът расте, хората са доста доволни. Добре, кои са най-предпочитаните дестинации от русенци? Не само вие може би работите с хора из цяла България, нали? Но конкретно кои са най-предпочитаните дестинации според теб, нали, от твоя опит? Всяка година се сменят дестинациите, което е много интересно, защото ако някой реши, че това е модерно и всяка година ще бъде актуално, не е точно така. Абсолютно. Сега 25-та година най-актуалното мога да кажа, че е Дубай, също Рим, Италия, Лисабон, също Португалия много се развива, Испания винаги е била модерна. И основните, които се остават, са Гърция и Турция, тъй като са най-близки до нас. И хората много често пътуват, било то за почивки, за уикенди. Мен също ще ми бъде интересно да разбера, като цяло България е интересна дестинация ли за другите хора да идват, нали, чуждестранните туристи, като цяло за нас българите повече предпочитаме да ходим в чужбина или в България и като цяло чужденците идват ли в България? Нали, тази тема, ако може да я засегнем. Тъй като имаме къща за гости, The English Guest House тук в Русе, ми прави впечатление, че основните ни клиенти към момента са англичани, румънци и доста украинци има. За лятото вече така се увеличава броя на чужденците, които идват. Французи има, австрийци, т.е. за всички е интересно да видят нещо различно и актуално. Добре, а вие, ако може така с една дума да ни кажеш, с какво се отличавате от другите турагенции? Със сигурност в самия град Русе има супер много и в цяла България, нали, това си е доста разпространен бизнес, но с какво вие се отличавате, ако може да ни кажеш така накратко? Много е важно за мен качеството, комфорта на пътуващите и заради това държим на луксозните автобуси. Мога с чисто сърце да кажа, че нашите екскурзоводи са много добри професионалисти. Просто с времето успяхме да отсеем най-качествените хора, както и нашите консултанти, които отговарят бързо на клиентите. И най-вече държим на хубавите хотели, които се намират в центровете на градовете. И гледаме основно да са 4 звездни. А като групи, с по-малки групи ли работите, с по-големи, как се случват нещата вече? Конкретно, ако примерно аз реша да се направя почивка през вас, как стават нещата, какви са условията, нали? Мога ли сам, примерно с приятелка, трябва ли да съм в група задължително, да разясни малко повече на хората, които не са използвали до сега такъв тип услуги? Значи при нас има няколко варианта, които предлагаме. Това са организирани групи, които са за масовите туристи, по-възрастните, които обичат всичко да им е организирано, да пътуват в група. Точка по точка, да. Това е много интересно и добре от една страна, защото ние подбираме най-добрите места,
които трябва да посетят най-актуалните, най-интересните и получават пълна информация от нашите екскурзоводи. И по този начин те получават най-доброто от самата дестинация. Също в последно време правим такива бутикови пътувания с самолет до Валенсия. Сега ще пуснем Кипър. Краков е много интересна дестинация, която ни е нова, но за есента, който има желание, може да дойде с нас. И Рим, разбира се, да, Рим винаги е актуален. Любимия Рим. Да. Аз пък водя Валенсия, така с по-малки групи между 5-10 човека. Бутиково пътуване, като се съобразявам с изискванията на хората и ги водя на местата, които са топ, както се казва. Има много хубави заведения, барове, руфтопове, изключително интересни музеи, в зависимост на интереса на хората, които пътуват. И също така, нали, по-младата аудитория, която обича да пътува по-индивидуално. Да. Ние от нашата агенция предлагаме организирането на най-важните неща. Транспорт, хотелско настаняване, рентакар. Дестинация, ако нещо като съвети, да, къде да посетят. Дестинации, всички дестинации са интересни. Ви съветвам всеки път да ходите на различни места. Поне лично на мен така ми харесва най-много, защото се обогатявам, преоткривам себе си, хората, с които пътувам. Така че има уникални места. Хърватска, един живот да. Може ли да ни стигне да обиколим всички места? Или доколкото можем? Смятала съм го и аз, за съжаление не може, но колкото повече живеем, толкова повече места ще обиколим. Да, добре, това също е интересно да кажем на хората. Ти също пътуваш с групи, така че и вие, това е целта да се запознае хората с теб. Така че ако и вие искате тя да бъде с вас, нали, в вашето пътуване, на линия е, нали, това също го има като вариант, така че смятам, че нали, посредством твоята усмивка, твоя лъчезарен характер, смятам, че ще направиш техните пътувания още по-готини. Да, имам хора, които вече почти 17 години и те, да кажем от 10-15, пътуват постоянно с нас и си казват: ти за къде ще ходиш? Хайде да ходим заедно. С теб. Да, наистина е така. И е много хубаво и много ми топля душата, тъй като наистина са искрени и пътуваме. Наистина пътуваме. Някои дори повтарят дестинации само да сме заедно или казват: дай да учим дори да не си ходила, но важното е да сме заедно, защото купона е на макс. Купона е на макс. Добре, като каза купона е на макс, можеш ли да ни кажеш някоя забавна история или интересна случка от пътуване с група? Така, нещо, например, виста, ако ти изкачва съзнанието, нещо интересно, което да кажем на нашите зрители? По принцип, нали, знаете, че като цяло, ако има някой издънка, тя се запомня най-много. Обаче нямаме много издънки, слава Богу. Така, понеже съм леко романтичка и обичам по-романтичните истории, в мен остана едно такова много приятно усещане, една голяма емоция, когато бяхме в къщата на Дева Мария до Кошадаса и един господин от нашата група точно пред мен падна и поиска ръката на неговата приятелка. Страхотно. Наистина, Не беше говорено с вас нещо да... Не беше казал. Аз бях изненадана. Представям си тя колко... Наистина тя се разплака. Емоцията беше много голяма. Каза да, и сега са ни от VIP клиентите. Имат едно малко момченце. Поздрави, ако гледат. Да, специално ще им изпратим това видео, защото много ме разчувстваха и мен и много се радвам, когато има такива хубави емоции. Те не са едни, нали, първите и единствени. Много хора пожелават, нали, като дойдат при нас, има различни събития, било то за както и за сватба, така и за различни юбилеи. Така че много добре се получава. Добре, може ли ми да изборим, нали, че каза няколко съвета със сигурност, но е така, ако може да кажеш, примерно, топ 3 или, нали, да не се ограничаваме като брой, но няколко съвета, които би казала на нашите зрители преди да почнат да плануват тяхното пътуване, като точки да им помогнем, като гайд, леко. Так, може да кажеш твой опит, нали, чисто като приятел, даже ако може да кажеш, да се обърнеш към тях като съвет. Лично за мен, понеже аз много ценя времето си, тъй като виждате всичко стана много забързано, много сме натоварени. Аз предпочитам да се доверя на професионалист,
тъй като така си спестявам моето време, за да мога да върша моята работа. И по този начин, когато имам нужда от нещо, се обръщам към професионалист. Също много пъти, дори аз съм се опитвала да си правя сама екскурзии, се оказва много по-скъпо, отколкото да пътуваме с агенция. Много боля. Да, просто много време ми отнема и предпочитам някой да го свърши вместо мен, който разбира. Друго какво мога да препоръчам? Да не считат, че агенциите вземат по-големи пари. Гледат да дадат най-доброто от себе си, за да е доволен клиента, защото в днешно време, ако някой не е доволен, естествено, че после няма да повтори мястото, така че всеки дава всичко от себе си. Да, важно да кажем, те наистина се стараят ви да сте доволни, защото пак ще се върнете при тях, нали? То всеки печели, като ти си бил доволен от твоята почивка, от отношението, което са ти дали в агенцията, защо не се върнеш пак и да отидеш на друга дестинация или да повториш. Така че смятам, че това е много важно и хората го оценяват и ще продължават да го оценяват. Добре, ние вече сме към края на месец февруари, не знам кога ще излезе това интервю, но все пак сме още в началото на годината. Какво си пожелаваш за 2025 година, сега пролет, лято, нали, идват много хубави моменти, хубаво време, пътувания. Какво си пожелаваш за твоята агенция и в личен план също? Най-важното за мен са доволните туристи. Нашето мото е "Създаваме щастие". И наистина, когато се върнат доволни туристи, това за мен е свършена работа. Искам хората наистина да останат доволни от това, което предоставяме, така че винаги обратната връзка от тях е много важна за нас. Какво си пожелавам? Още нови дестинации, тъй като тая година сме подготвили самолетни пътувания, много нови автобусни екскурзии до Венеция, италианските езера, също до Любляна. Любляна е едно много романтично място, така че за романтиците възползвайте се от това. Дано да има нови дестинации все повече и повече. То ние ги правим благодарение на това на нашите клиенти, които постоянно искат нещо ново, тъй като са пътували по нашите дестинации. И надявам се хората да осъзнават все повече колко е важно пътуването и това, че обогатявайки себе си, ние обогатяваме всички около нас и се развиваме. А ти имаш ли мечта на място, където искаш да отидеш, където не си била? Ето, един човек, който пътува постоянно, има ли някъде, където не си била в нашето земно кълбо и където искаш да отидеш много и би искала 2025 да успееш да отидеш? Интересното при мен е, че винаги си имам някакви дестинации. Примерно 3 години по-рано си решавам къде искам да отида. И се случва, че отивам на други места. И така от година и половина искам да отида в Доминикана, тъй като все планувам да отида в Доминикана, но последно ходих в Япония, Китай, Хонг-Конг. Тук, нали, европейските държави си ходим редовно, обожавам европейските държави. За мен са нещо много стойностно с тая история, култура, наистина. Стария континент. Да. Така че за сега Доминикана още не съм ходила. Има доста интересни места, които искам да посетя. Страхотно. Пожелавам ти да отидеш навсякъде, където искаш и да радваш хората така още дълги години. Също важно нещо да кажем, вие имате офис в Русе и в София. Да. Планувате ли да разширявате агенцията в други места или сега ще останат само в София и в Русе? Иска ни се, но въпреки това ние пътуваме доста и доста хора вече ни знаят, че пътуват онлайн. Така че няма нужда да има физически на всяко място обект. Да, към момента Русе и София, пък ако никой не се знае, може и в други градове. Страхотно, за мен наистина беше удоволствие това кратко интервю. Смятам, че така в кратка форма успяхме да запознаем хората с това, което правиш ти и да ги мотивираме да се доверяват на агенти, защото наистина спестяваш време, усилия, нерви, пък хората са професионалистите, те го правят наистина със сърце. Така че благодаря ти много за това отделено време. И аз благодаря. Очаквайте още хубави видеа с нея. Ние тепърва започваме. Смятам, че най-доброто предстои. И ще се видим някъде с някой от нашите зрители, може да се видим на някоя дестинация. Защо не? Да, с удоволствие. Да. Приятно пътуване, Александра Тревел. Наистина доверете се на професионалистите. Благодаря.